Вижте сега. И голям пушак. Остете пушили. Един беглец. Бягащия с пушак. Не се вижда много, защото пушака го закрива. Сега малко спря да гори, ма преди малко. О, не, започна, виждате как в действие. Сега идва Ром, пали огъня. Гледайте тук. Първа кепа. Хвърляй го. Много пари. 5 лева. Види ме. Искаме да вземем интервю от главния подпалвач, после от мене, другия подпалвач. Сега искам да призива всички... Стига с тия вождове! Вождове! Да дойдат тук и да призива... И да играят хунга-танга. Да бъдат истинските фаяри в Габрово. Сега и ти бе! Сега го виждате от пряката през камера. Искаме да снимаме неговите изгорели палци от толкова палене. Пише с те палци. Вижте, може да видите как камерата ще падне в огъня. На моста не се чуяте. До моста ли стигнал? До това се вижда, от пората и да точка може да вижда. И да вървиш. Сега видите в действие разгоряващи огън. И пуши много. Вижте, всичкото тази мъгла от него. Вижте сянката. Прав Львов, някой надърга. Има ли някой? Има там някакви кетковци. Дявко? Вижте. Да, маним гумата малко. Не, дин. Малко е. Тя. А не са дядо. Сега виждате. Втора част, давай. Има футбол. Това има едно клипче. Само аз да фай, да концерт. Абе, не го слушайте, той е Ром, той е. Ром. Ром, ама без огън, Ром. Аз да не съм без огън. Не, аз ще го запаля, къде тази как да се топи. Ма виж къв голям стана. Ма да, бе. Оле на камерата, че излезе си. Апте. Не, бе, камера. Огъня. И още мириша на това, не, брат. Как ще го запалим, че? Искате ли да се приближите до огъня? Как ще я вискай към ти? Към гумата си не знам. Виждате един пушещ огън в действие. Абе, не го гледайте много този мангал. Лъка джалика. Малко да се изтивиря. Добре, дами и господа, това е най-яки огън, който сте виждали. И най-големите клади не могат да се сравняват с това. Ей, вижте просто. Чубреко! Изкуството на Бочо Файера. Това е за всички тайгари в V-Box, дами и господа. Всички, Най-великия пушек в историята е Габрово. искайте всички вождове. Още е малко бъркан. Абе, не го слушате. Справя го. Не. Виждате буквално в момента как се бъдат. Едно ромче мъча вади корен за очак. Виждате как се вади в момента.
I am giving you the fire! Дами и господа, в момента виждате трета част на най-якия клип в живота и трета част. 3, 3, 3. Виждате как се поддържа огънта. Виждате един индиански ритуал. Виждате специалните звуци за към този ритуал. Малко изпълняващия ритуал е пиян, ама нищо. Препушил с кисели красавици. Ако искате да си направите такъв номер, се обадете на 066863404. Очаквам. А също така може да се обадите на 066860891. Да го гасим да се махам. Да, бе, да. Мами мокър гърб. Тя сама гори, браво. Слага я, бе. Четвърти час! Да! А така. Както виждахте, вече огънят намаля. Скоро ще бъде спрям. Но ще заснем спрем. Ванима. Анго. Известната личност на огъните. трета част ще как спираме огъня, не се притесняйте. Аз съм викат Бойчо Фара. Абе, я не съм бая, аз съм Бойчо Фара. Не го слушай, нормално ти падне огъня. Той съм Бойчо Фара. Ей, вижте, като се направи голям могън се прескача на здраве. Ето така, сега е камерата се прескочи за здраве. Махни се, бе, копеле. Да, бе. Да лети, няма, човек. Това беше излизащата камера. И сега край на шеста част. Почна съм. Покажи пет. Оу. Абе, Добре, бе. Абе, Манчо. Дами и господа, свърши водата малко. Така ще порасили малко, ама не става нещо, ще се получава. Привет. Не. Да приша. Свърши ни водата, но нищо, огъня ще спре и сам. Не се притесняйте. Няма да го снимам. Ето, първен се спая. Да, дами и господа. I'm giving you the fire! Сега, дами и господа, видите. Няма го ще умен. Crazy brain се пълни праднята. Ще са кривя как рапущи. Не, сега. Не бе, умен! А баскав си кухо е, брат. Това лекичко трябва да полеете всяка част от дървото. За да сте сигурни, че след това няма да се запали. Това става продължението на няколко часа. Затова трябва да имате подходи на вода, както ние сме до река. Мангалче от класа. Манго! И лапка е! Циганин. Пълен. Ай стига, човек, няма го си повече. Не го сня мангал.
края на научната кал. Не бе, у мен. Где си Ще угасил? намокрим гумата, да не пуши толкова. И, така, да. Ето. Ох, някой фърля сперма тука. Може да видите как се гаси, когато нямате вода. Давай. Вземи шието. Леле, моля. Леле, какво? Цигара, багара, дактика. Виждате, когато се изтървете шишето с всякакви действия, трябва да си го върнете. Особено ако сте ровни категория. Тя няма в какво да пие вода. Абсолютно никаква. Ага. Имам изгорен прес. Какво имаш? Изгорен хуй. Ей, вот. Чакай, аз ще пикая. Аз съм система, снимаш аз. Добре, ама я. Давай, аз. Снимаш. Чакайте. Виждате човека как пикае. Сега и камерата ще се изпикае. Не, хайде сега. Хайде хора, няма да има ни. Какво la sperma, idiot? Ce să toci? Hai așa un pic. Sunday, bloody Sunday, bloody Sunday. Дами и господа, това беше края. The sun is shining. The sky is blue. Дами и господа, това вече не е края. Толкова от нас. Следващото клипче ще бъде след няколко дни.